Облечете на вечен стил. Новата колекция Varsity съчетава висококачествени Нищо мен да дадете ги да мастигите! Ти! Шедете! Какво е това? Пересели, аз сляп ли си? Ама аз за първи път виждам такива. Що си малък за той? Съжалявам, не мога да платиш тях. Що не мога да бъде с тях? Защото на тях пише 92 година. Вече не са в обращение, пък и плюс това се равняха на 5 стотинки. Много взехте да ги разберете вашето поколение, вече пораснахте, айди! Ще плащаш ли или да си ходя? Защото имам среща без това. Злато приемаш? Може. Не мога да ги приема. Не се притесняй, те няма да се сърди. Не, имам преди, че това не е злато. Как така да не е злато? По какво разбрах, че не е злато? Аз лично съм ги купувал. Дал съм 3,50. Да, не е злато. Виж какво, имам нещо.